Днес ще отваряме най-новите и яки сквишта. Шоколади, мечета, масла, пици и какво ли още не. Останете до края, защото ще отворим гигантски бътър и тази мистериозна играчка. Нека да започваме с първото, което е ето този бътър, с който аз съм се мачнала перфектно. Може да играем на Мега Камилиан, само че с мен. Ето, намерете маслото. Че това е от тези най-първите масла, които ви показвахме тук. Супер яко е, разбира се. Напишете в коментарите дали вие имате масло. И ако нямате, знаете откъде може да си купите от Sunday Habit, от магазините, онлайн или да ви се паднат в мистери кутии. Хайде, нека да продължаваме с второто и това са ето тези меченца, кое да си взема. Има няколко цвята. Това е синьо, има лилаво, има оранжево и ще отворя розовото. Няма какво просто. Няма какво. Останете до края, защото ще отворим тези мега яки шоколади. Айде меченцето. О, какво е готино. Отварям го. Ето какво е. Вътре е тако. И какво е меко, много е яко. Вътре си е прозрачно, няма нищо вътре. В него няма бляскави частици, но се разтяга супер много. Но се връща много бързо. Доста е яко. Аз мисля, че това ми е едно от любимите, може би ми е в топ 3 на любимите ми сквишта. За сега ще пропуснем тези шоколади и отиваме ето тук на тези купчета. Тези купчета, в това има снежинки, това пък е лилаво. Има прозрачно, има синьо, има лилаво, има и още цветове. Ние кое да си отворим? Може би ще си отворим това лилавото, защото аз не съм отваряла до сега такова лилаво. Мисля, нека да го видим. Снежинките му вътре са сини и бели и то не знам розово ли е или лилаво. Май е лилаво. Доста яко изглежда. Като ледено купче си е. Ето вижте как се разтегля. Това също е от тези мекичките. Много е яко. Аз имам огромна колекция между другото. Напишете кое от тези до момента ви е любимото сквиши. Аз от тези тук си избирам маслото. Това просто ми е топ 1. За мен няма по-яко сквиши от това. За мен. И плюс, че ми рече на масло. Така, нека да преминем към ето тези пици. Имаме с оранжева коричка пица, имаме и с жълта, коя да си отворим, мисля, че жълтата, защото мисля, че вече си имам от другата и тази ще ми е по-яка за отваряне. Айде да я видим. О, вижте каква е. Брутална е пицата, просто е топ. Аз много харесвам тези пици, защото са такива мекички и много така лесно се разтеглят и вижте какви са такива гладки и като блестят. Все едно, разбирате ли? Ето, имат си тук томатен соус, имат си саламчета. И между другото, ако съм ви казала в някое предишно видео, че тези пици се белят, това не е вярно. Белят се само дините. Семките им се махат, а тези пици не им се махат саламчетата, така че да знаете. Якото е, че тези така се лепкат. Залепи ми се за маслото. Ето гледайте. Ето как може да си го залепите. Обаче не е препоръчително, защото просто не дейте. Не дейте да го лепите на никакви места, защото не знам, така усещам. Нека да продължаваме с следващото, което не са шоколадите все още. Не мога да спра да си играя с тая пица, много е яка. Кое да бъде следващото нещо? Мисля, че ето това са 4-те цвята, мисля, които има. И не знам кое да си отворим. Сега веднага напишете в коментарите розово, лилаво, синьо или оранжево. Аз не мога да реша. Мисля, че сме отваряли лилаво, затова ще отворим някой от другите. Например, оранжевото. И останете до края, защото ще отворим гигантско масло и още една играчка, която няма да ви кажа каква е, но и нея ще отворим в края на това видео. За пръв път имаме тези две неща, така че аз много се изкефих като ги видях и вие много ще се изкефите като ги видите. Ето топчето, за което ви говоря, има си усмивчица, оранжево готино топче. О, какво е яко напипане. Вътре е с някаква пяна и е доста приятно. Едно такова по-плътно е и... Мен много ми харесват тези топчета. Имат си тук някакви реснички отгоре, имат си цветенца като в SpongeBob, в Bikini Bottom. Там нали има едни такива цветенца отстрани в водата. Водорасли ли не знам. И това ми напомня за SpongeBob. А на вас напомня ли ви? Вижте какво е усмихнато. Много е сладичко. Какво? Аз мисля, че... О, вижте пяната как и вътре. Мисля, че това е от най-приятните сквишта. Като цяло. Може би това на мен ми е най-приятното за пипане, защото вътре е с някаква пяна.
а не като другите. Примерно като това, което е малко по-така вътре някакво, не знам, гъсто нещо има. И сега дойде момента да отворим шоколадите, но ще отворим само един цвят. Не знам кой. Може би трябва да си отворим просто нормалния кафевия шоколад. Но преди да го направим, вие последвали ли сте Sunday Habit в TikTok и в Instagram? В YouTube би трябвало да сте последвали, но не знам. Ако не сте, сега ви даваме 30 секунди да го направите. Всъщност 30 секунди са много, давам ви 5 секунди да го направите. Ще намерите отдолу в описанието социалните ни мрежи. А сега нека да продължаваме с шоколада. Това ми е любимото. Просто не мога да го оставя. Сега, дали да отворим ето този, това е бял шоколад според мене, белия шоколад. Така, да отворим ли розовия шоколад? Те миришат. А този дали мирише на нещо? Ще отворим този. Отварям кафевия шоколад и нека да видим. Той е с текстурата на масло. Мирише на сладко мирише. Мисля, че на шоколад си мирише наистина. Май. Я да го стиснем и да видим какво скуши ще е това. Мега яко е. Така може всяко едно квадратче да си го натискате и е супер яко. Това е доста успокояващо така. Просто да си седиш и да ти мирише на сладичко и някакво такова шоколад сквиши. Бързите към магазините, защото тези шоколади 100% много бързо ще се изчерпат и после не гарантирам, че ще има отново. Много ги искахте, много ги търсихте, ето сега ги има. Това е вашия шанс да ги вземете. Това дали може да го разтеглим? Така. Не може. Яко е. И сега дойде времето за гигантския бътър. Нека да го отворим. Ето този. Хора, това е мега яко. Аз толкова исках гигантски бътър. И после ще видим какво ще е последната играчка, която не знаем точно каква ще е, но след малко ще разберем. Затова останете до края. Ето, мале, супер яко е. Това не знам колко малки масла може да се съберат на него, ама ето примерно, това е едно, може две, обаче то и по-голямо някакси, не е просто с две такива тънки масълца. Вижте каква е разликата между двете. Това е бейби бътър и това е гигантски бътър. Много е яко. Мали, искам това да си го взема. Това става и за възглавничка. И ме реши хубаво. Мисля, че това вече ми е любимото. На мен ми беше любимия този бътър, но сега ми е този бътър. Гигантския бътър. Това е топ 1. Номер 1 е за мен това. Това е сквишито на сквишитата. И нека сега да продължаваме към следващото, което е и последното, и най-якото, и най-мистериозно сквиши. И ето какво е мистериозното сквиши. Това са гигантски бебета. Сега ще отворим някой от тях. Добре, мислех си за ето това да отворим. Така че, да, това ще отворим. И чакайте да видим, за сега съм виждала само тези мъничките бебенца, но това е много смешно. Вижте как изглежда, малко му сплесках главата. Това е мега яко. С малките ръце и с малките кръченца. Гледайте как се разтегля. И е такова глитерско. Има си звездички, има си някакви други такива шаренки неща. Даже тук си му личи малко коса. Мисля, че това е някакво такова азиатско бебе. Ето как се разтегля. Това много се разтегля. Вижте колко много се разтегля това бебе. Но все пак бъдете внимателни, като го разтегляте. Остана му само устата тук, виж. Много смешно изглежда. И колко бързо се върна в формата си. Добре, напишете в коментарите кое е вашето любимо сквиши. Отивайте сега да ги намерите в магазините на Sunday Habit, както и онлайн. Абонирайте се за канала, харесайте това видео и сега гледайте ето това.